приятели на Топ новини Пловдив. Днес ще изтегнем името на печелившия в играта, който ще спечели спа уикенд за двама, с включени две нощувки, две закуски и вечеря. Името на печелившия е Стефка Костадинова. Честито на Стефка Костадинова. А сега ще изтеглям още двама, които ще бъдат резерви в случай, че Стефка Костадинова не се свържи в тридневен срок с нас. Името на първата резерва е Сребрина Кънчева. Това е първата резерва. А втората резерва, в случай, че и Сребрина не се свържи с нас, е Жана Георгиева. Още веднъж честито.